Коста, ти бичо съм помнях да прежде в този клип днес. Ще говорим за раздаванията. По-точно не за раздавания, но за книгата, която пиша. Сигурно сте се замислили и се чули защо аз и какво ти имаш книга. Как, от кога пишеш? Още си малък. Добре, значи, сега ще ви обясня. Имам книга, то не е книга, ами част от книга. За някакви мои си работи, като примерно някакви мои истории, записани в разказани или измислено нещо, което съм го описал. В момента снимам на Full HD, тествам камерата, да видим как може да снима на Full HD. И да, и в момента вас запитвам дали искате да ви пратя по имейл, или по Viber, или по Skype, или по Skype не. Добре. Дали искате да ви пратя по Instagram, Twitter, имейл, Gmail, ABB почта, т.н. Facebook, Messenger и т.н. медиите, които имам аз, за да мога да ви пратя на вас. Част от самата книга, т.е. мисля да ви пратя отказ от няколко писани от мене неща и ще искам да ми кажете мнението си после, след като прочетете, нали, самото нещо. Може да хейтите, може да си изказвате пълното мнение. В смисъл, ако ви изкефило, кажете, че ви е изкефило, че ви е зарадвало, коя част ви е зарадвала и дайте един лайк на този клип, понеже сега свършвам този клип. Ако ви е харесал, бъдете все така добри и споделете този клип с вашите приятели, коментирайте, изкажете си мнението дали искате да направя такова нещо и ще се видим кога се видим. Чао!